Уважаеми господин Председател, уважаеми господин Министър, уважаеми колеги! Аз зададох моя въпрос преди повече от 2 месеца, на 5 декември. То е питане, разбира се, във връзка с политики, но той е много адекватен и към днешния момент. Питането е свързано с нашата реформаторска заявка да правим промени и да налагаме спазването на законите и правилата. Вие, господин Министър, наложихте високо реформаторско темпо в Министерството на здравеопазването с Вашата заявка за въвеждане на електронна здравна карта, реформа в бързата помощ, реформиране на ТЕЛК-овете, решаване на проблемите с неплащането на здравните осигуровки. И аз съм сигурен, че ще се предложат и въведат адекватни мерки за решаването на тези проблеми. Но те не биха променили нищо, ако след въвеждането им не се спазват правилата и законите, с които са регулирани. Моето питане засяга закон и наредба, които вече са гласувани и приети в парламента, но не се спазват и се нарушават ежедневно. Този закон не е кой да е, а Законът за здравето и по-конкретно в частта му, свързана с забраната за тютюнопушене на публични места. Непрекъснато получавам сигнали за неспазването на тази забрана. Затова в моето питане зададох няколко конкретни въпроса, които ми се иска да дадат малко повече информация какво се прави по контрола, свързан с тази забрана. И конкретно въпросите са: какви мерки са предприети за спазването й, колко глоби са наложени на физически лица по тази забрана за периода 1 януари 2014 – 1 декември 2014, колко глоби са наложени на юридически лица по тази забрана за периода 1 януари 2014 – 1 декември 2014 и за периода от 1 януари 2014 до 1 декември 2014 колко сигнала за нарушаване на забраната са получени на телефоните за тази цел в страната и колко юридически или физически лица са били глобени след тези сигнали? Благодаря. И аз благодаря. Заповядайте, господин Министър, за отговор. Уважаеми господин Председател, уважаеми господин Ананиев, уважаеми дами и господа народни представители! Господин Ананиев, във връзка с отправен от Ваш въпрос относно прилагане на забраните и ограничението ни по отношение на Закон за здравето, Ви уведомяваме следното. Министерството на здравеопазването чрез своите структури, съответно 28-те регионални здравни инспекции, извършва държавен здравен контрол за спазване на установените в нормативен акт здравни изисквания към обекти с обществено предназначение, продуктите, стоките и дейностите за значение за здравето на човека и факторите на жизнената среда, съгласно член 11 от Закона за здравето. Съгласно Закона за здравето, член 2, точка 3, член 29, Министерството на здравеопазването има ангажимента да осъществява профилактичните мерки за предотвратяване на рисковете за здравето фактори, а също така носи отговорност за провеждане на политики за здравословен начин на живот. Политиката по отношение на ограничаването на пушенето в Република България се осъществява чрез реализиране на дейностите по национална програма и извършването на държавен здравен контрол. През 2013 решение № 538 от 12.09.2013 Министерският съвет прие национална програма за превенция на хроничните незаразни болести с хоризонт 2020 година. Програмата има за цел редуциране на нивото на общите за хроничните незаразни болести, най-често срещани рискови фактори, поведенчески, биологически, психосоциални, чрез намаляване на разпространението на тютюнопушене, злоупотреба с алкохола, подобряване на храненето и увеличаването на физическата активност. Програмата в частта тютюнопушене е съобразена с препоръка 2003/54 на Европейския съюз за предотвратяване на тютюнопушенето и за инициативи за подобряване на контрол върху тютюна. С Европейската стратегия за контрол на тютюна на Световната здравна организация и Рамковата конвенция за контрол на тютюна, ратифицирана от Република България със Закона за ратифициране на Рамковата конвенция. Тя е в сила за страната от 5 февруари 2006. Там се съдържат комплекс от мерки с различни направления – социални, икономически, законодателни, чиято цел е да доведат до ограничаване на тютюнопушенето. Министерството събира ежеседмично и обобщава постъпващата информация от районните здравни инспекции за извършен здравен контрол в страната по спазване на изискванията на Закона за здравето относно ограничението на тютюнопушенето в закрити обществени места и някои открити обществени места. С цел осъществяване на контрол по въведената забрана за тютюнопушене в закритите обществени места и някои открити обществени места за периода от 1.1.2014 до 4.12.2014 от 28-те регионални здравни инспекции в страната са извършени общо 184 528 броя проверки, дневни и нощни, на 182 791 обекта в работни и в почивни дни. Издадени са
363 предписания, съставени с 784 акта за констатирани нарушения и са издадени 679 наказателни постановления на обща стойност 394 800 лв. В получената информация се съдържат и данни за лицата, на които са наложени глоби и имуществени санкции по Закона за здравето за периода от 1.1.2014 до 4.12.2014 на физически лица са съставени 653 акта за констатирани нарушения и са издадени 590 наказателни постановления. На юридически лица, в това число еднолични търговци, са съставени 236 акта за констатирани нарушения и са издадени 95 наказателни постановления. За горепосочения период в РЗИ страната са получени 1238 сигнала по телефона за нарушаване забраната на тютюнопушенето. Извършени са 1533 проверки в 1238 обекта, всеки един от обектите, за които е получен сигнал. За констатираните нарушения са съставени 370 акта за административно нарушение, от които 321 на физически лица, 49 на юридически лица, в това число на еднолични търговци. Издадени са 242 наказателни постановления, от които 221 на физически лица и 21 на юридически лица, в това число еднолични търговци, на обща стойност 129 300 лв. Въпреки извършената значително по-обем контролна дейност, опита за изминалия период от 2 години и половина, считано от 1.6.12 след промяната на закона и въвеждането на забраната в закрити места, показва належаща необходимост от прецизиране на някои от текстовете на закона, с оглед постигане на по-висока ефективност на извършения контрол и по-висока степен на опазване на общественото здраве. Същевременно за целия период на прилагане на Закона за здравето в тази област, Министерството на здравеопазването постъпват множество жалби от сигнали, които съобщават, че забраната на тютюнопушенето в закрити обществени места постоянно се нарушава. Всички постъпили сигнали от граждани по електронен път и по пощата се препращат от МЕЗ до съответното РЗИ с разпореждане за предприемане на адекватни и ефективни мерки за преустановяване на нарушенията. В голяма част от случаите обаче за един и същи обект постъпват неколкократно сигнали за неефективен контрол и продължаване на тютюнопушенето. Също така контролните органи срещат редица практически трудности при прилагане на Закона за здравето, включително невъзможност да се търси отговорност на собствениците, управителите и други длъжностни лица в обектите, в които се установяват тютюнопушене от физически лица. Закона не предвижда отговорност за допустителство от страна на управителите и други длъжностни лица в съответния обект, невъзможност за спиране на дейността на обект в случаите на констатиране на системни нарушения, с които са наложени най-високите възможни глоби по едно нарушение от 5 до 10 хил. лв., липса на възможност здравния инспектор да изисква лични документи от физически лица, което налага постоянно необходимо съдействието на органите на МВР, липса на ясна дефиниция на закрито обществено място и други. Съществена част от промените по прилагането на закона, в частност цитираните по-горе, са пряко свързани с липсата на определени нормативни изисквания на действащия Закон за здравето, за което е нужно да бъдат предприети необходимите действия за подобряване и усъвършенстване на законодателството. Министерството и занапред ще продължи да следва принципна и последователна политика в това отношение. Господин министър, благодаря за бързо речевия отговор. След възможността за 2 въпроса на народния представител господин Ананиев, имате възможност също да отговорите, надявам се, с така по-спокойна артикулация, защото виждам, че стенографите също се затрудняват. Благодаря. Заповядайте, господин Ананиев. Благодаря. Уважаеми господин министър, радвам се, че потвърждавате, че всъщност към момента не се прави достатъчно за имплементирането на тази забрана и че Министерството ще подготви изменения, за да се подобри всъщност контрола върху тази забрана и имплементирането. Аз исках да Ви попитам във връзка, беше подадено към мене като сигнал, че има едно споразумение между Министерството на здравеопазването и Сдружение България без дим, което е за сътрудничество при точно проверките в тази забрана и се оказва, че последните няколко месеца просто не се спазва това споразумение, което е подписано между Сдружението и Министерството. И ми е интересно защо това е така, дали може да ми кажете. Също така, дали всъщност е адекватен броя на инспекторите, които правят тези проверки? Вие казахте 28 регионални здравни инспекции, но аз ще Ви дам пример. Бургас, която знаем там колко хотели, курорти и голям град като принцип, има само 6 човека, това значи 3 екипа по 2, които би трябвало да следват всичките тези забрани. Съгласете се с мене, че това не е адекватно, за да се провери Бургас и всичките райони около него, Слънчев бряг, Несебър, големите курорти, които особено през лятото са пълни с заведения, с туристи и така нататък.
Вие споменахте, аз съм съгласен с това, че не е ясно в закона какво е открито и какво е закрито помещение и трябва това да бъде разяснено. Но мисля, че трябва да помислите и в друга насока, да потърсите съдействия и от други агенции, като например Агенция по храните и Инспекция по труда. Може заедно да имплементирате тази забрана, така че надявам се да ми отговорите на съпътстващите въпроси. Благодаря. Благодаря, господин Ананиев. Господин министър, имате възможност да отговорите в рамките до 3 минути. Със сигурност, господин председател. Уважаеми господин Ананиев, констатациите ви са повече или по-малко точни. От гледна точка на числеността на екипите и на контролиращите органи, такава е числеността на районните инспекции по здравеопазване. И ако това е приоритет за парламента, аз се надявам, че Вие и парламента ще лобира за различен бюджет на Министерството на здравеопазването в следващата година, за да можем да наситим с допълнителни хора тези структури, защото те са натоварени не само с това, и с още много неща по опазване на общественото здраве. Да не говорим, че са натоварени с допълнителен контрол по отношение на изпълнителите на лечебна дейност. Тоест това наистина са и много натоварени хора, които, пак казвам, са извършили всичката тази почтенна дейност през това време. И това, с което не съм съгласен, е да казвате, че не е извършена качествена работа. Тя винаги може да бъде подобрена и за това може да мислим заедно. Относно сътрудничество с неправителствени организации, винаги сме отворени на сътрудничество с всяка една от неправителствени организации. Нямаме след тях фаворити. Твърдо вярваме, че това е добър подход. От друга страна, когато една от тези неправителствени организации през миналата седмица ни представи искане ние да финансираме, няма значение с колко пари, сума за такъв горещ телефон, на който хора, заели се с проблема като вас, да могат да съобщават за нередности, се оказа, че това е телефон, базиран в Министерството на здравеопазването, и на него отговарят служители, които получават заплата. Тоест и там също нещата трябва да бъдат достатъчно прецизни и да бъдат, как да кажа, в името на общата цел, наистина да намалим вредностите. Ако има нещо, на което не съм отговорил, господин Ананиев. Добре, благодаря, господин министър. Имате възможност за отношение, господин народен представител, към отговора на господин министъра. Заповядайте. Имате до 2 минути. Благодаря. Господин министър, само искам да уточня, че това споразумение, което говорим с Министерството и Сдружение България без дим, там е изрично записано, че телефонната линия се поддържа от Министерството на здравеопазването, за която Вие споменахте. И аз се надявам, че ще партнирате с подобни НПО-та и особено с такива, които вече Министерството има подписано споразумение за сътрудничество. И също така се надявам, че и ще разчитам на Вас всъщност да поемете инициатива и това да стане един от Вашите приоритети, един от реформите, за които ние всъщност да се борим от Реформаторския блок, защото те са свързани с цялата концепция за спазване на правилата. Спазваме ли правилата или не ги спазваме и какъв пример даваме всъщност на по-младите? Ние даваме един пример, че е нормално да не се спазват правилата. След това тези хора, като растат по този начин и виждат, че правилата не се спазват, е съвсем нормално като едно такова малко нарушение да доведе до по-голямо и до по-голямо и просто по този начин налагаме един модел в обществото, който за мен лично не е приемлив. И също така мисля, че решаването на този проблем е една важна стъпка и всички останали реформи, които Вие сте предприел, зависи от решаването на тази стъпка. Защото всяка една реформа, тя е свързана с законодателство, а ние ако не го спазваме след това, защо правим само реформи?